има една много интересна личност, която се нарича Панонико Кьонингсвасер Ротшилд. Тя е била всъщност огромен меценат на джаза. Имала е възможност да го направи. И всъщност аз така си представям, всъщност, както знаете, аз обичам да преразказвам историите не като история, ами как си ги представям? Аз все едно съм сънувал следната история. Хора Силвър отива на репетиция и носи парчето Nika's Dream. Nika е всъщност съкратен от Панонико. И един от бенда му вика: абе, Хорас, ме вие много и се слагате на тая Nika, бе. Кво е това? Парчете и пишете, въобще голяма работа. И Хорас като скочи и вика: бе, как бе ти? Лут ли си, бе, тази жена живота си даде за нашия джаз, бе ти? Даваш ли си сметка, че по едно време Телониус Монк живееше при нея, пък Чарли Паркър умря на нейното канапе. Може ли да говориш такива неща? Тя беше наела една къща в най-баровския квартал в Ню Йорк, където ние да се събираме, да си свириме, да си правиме кефа, и тя ни плаща пари за това, а ония почнаха да дигат найема, защото не искаха някакви чернилки да им се модат там из квартала, дето са само баровци, нали? И колко да и да го дигаха, тя си държеше къщата, ние си ходиме, и сега ти говориш за Nika. Ма това е безобразие абсолютно. Тя толкова ни е помагала. И затова аз реших, имам този импулс да напиша парче специално за нея, Nika's Dream. Тя е нейната мечта да ни види нас добре да бъдем, да имаме световна слава. И он е друга вика: като си Ротшилд, е лесно да имаш мечти, нали? Nika's Dream.